I'm a person just like you. Straight Edge started Washington, D.C. in 1981 with a band called Minor Threat. They didn't need drugs, they didn't need to smoke, so that was basically Straight Edge. But I've got better things to do. I've been Straight Edge for about 2 years. I don't want to intoxicate myself. And then sit around and fuck my head. A lot of people, yeah, think that, you know, you need drugs to have a good time. Out with the living dead. Once you're straight edge, you can see things a lot clearer. I don't do drugs, I don't drink, I don't smoke, so that's what's important to me. Snort white shit up my nose. Pass out at the shows. It's pretty much a movement. It's moving all different directions, and there's kids with all different ideas, and ideas are always going to grow. I don't even think about speed. That's something I just don't need. The way I look at straight edge, you know, it's about helping one another. I've got straight edge. An egg in a frying pan or whatever, this is your brain on drugs. Like, how much of an impact is that going to have on you? I mean, I don't know of anything else, you know, before 1981 that's done that much that to bring kids together to be drug-free as much as Straight Edge has. Йо, какво става? Отново културистика за трети път тая година. Много се кефа, че всички супер много се обаждат. Честно казвам, тая година сте много по-активни от миналата година и това супер много ме кефи и ме принуди. Не ме принуди, смисъл наведаме на мисълта, че е супер готино от време на време и да излизаме малко от студиото. Намираме се в чисто новия магазин Напас, от който ще видите някакви кадри. Другата седмица ще има специално издание, в което ще има половината от предаването ще бъде специално за новия магазин Напас. Ще видите галерията, която момчета са подготвили. Всъщност мисля, че това е първата графити галерия в България изобщо. Ще има супер много платна. Явно много се разрастват нещата, въртат се нещата около графитите, защото са си направи хората и офис от зад снимат с костюмчета, колко човек, който се занимава с цялата организация, ще бъде с костюмче вече най-вероятно. Та седмица започваме една супер нова акция, заедно с Anti-Fashion започваме и новата акция, която се казва, как се казва, всъщност ще разберете в края на предаването, сега няма да ви кажа. Нека видим сега моят любим приятел Мишо Шамара, както ви го обещавам от доста дълго време. Наистина той каза страхотни неща за българския шоу-бизнес, които наистина ме развълнуваха. Сърцето ми се разтоптя. Наистина може да се каже, че откакто чух тези неща, прогледнах, както казах миналото предане, преди бях 2 диоптера и половина, след като гледах това предане 2 пъти, ми станаха половин диоптер от челата, така че може да се патентува това и като така... Лекарство за късогледство. Внимайте да не станете късогледни. Не забравяйте, че Мишо Шамара също носи очила. Сега гледайте материалчето и в нас това се връщаме отново в Напас. При 3 секунди Мишо Шамара си стъпи на българска земя и телевизия. Отново е първата българска медия, която успява да хване нещата точно от когато се случва деца вика. Направо ние ги предизвикаме тия новини. Смисъл, той е заминал заради нас, за да може да се върне и да ни даде интервю. Тук не знам дали знаеш, тук супер новини се пускаха. Мишо Шамара организира парти в клуба на Джей-Зи. Мишо Шамара, да, жена е. Такива новини. Аз по сайтовете постоянно така, защото сърфирам търс новини. Да. Такива новини се чуха, само да не пише, че си записал дует с Джей-Зи. Е, с Леля му записах един дует. Обаче Леля му, тя оперира едната гърда и само с една гърда останала. И е трудно да рапира с кола. Аз покажа едната тица, ма. Тя вика, не, не мога сега, сега тук Джей-Зи ще ме види, ще ме тако. Аз не му моля, че искам само да захапя зърното. Моля, че аре, само един път искам само да я докосна. И тя така неща? Да, да, обаче накрая записахме дует. Знаеш, те ще да излезе новина, Мишо Шамара лапа на Лелето на Джей-Зи. Да, обаче нещо не можах да я лапна. А въобще зато български хип-хоп мисля, че от една година не е издаван, така че вземайте, защото много целен има вече, много чалгаджи и са много големи селени, брато, повярайте ми, селени сте, купувайте малко по-свестни неща, защото дори някои рапъри станаха селени. Спрете да слушате глупости. Между другото, искам да кажа всички, които говорят, че има някакъв underground хип-хоп. Джеро да Демедж работи между 24-та и 26-та улица на Пето Авеню, като фотограф, развиваш смисъл. Просто снима снимки на хората за паспорт и за това.
И като се говоря с хора, които са в играта, и казват, да, на времето беше, ама в момента човече, той не прави нищо за тази музика. Не се заблуждайте хора с тъпоти. Моя са, слушайте хубави неща. Как му бях на 50 Cent на концерт, брато? Как може да кажеш, че тук вие сте умни, а у нея 50 хиляди души, дето бяха на концерта, са просто... Няма лойка, разбираш. Той умрял е. Той умрял. Ема един воен последен, виж как съм се нацепил. И това е, разбираш. И какво ще стане? Пускам лъбъл, ще продавам там някакви копия. Има фенове, които благодаря. Та година, примерно на зрителските награди на ММ, пак взеха пак хип-хоп група за зрителската награда, DRS. Да, даже и не ме номинирахте, тъй че не ми говори още за тези награди. Аз там не дойдох, защото леко се разболях от хуйна болест. Разболявам хуя за вашите награди, разбираш, защото супер тъпа телевизия, между другото. Еми не, копале, вие сте супер тъпа телевизия, вие убихте хип-хопа, разбираш. Сега това, ако го изрежеш, ще прибе. Son C, come here, girl. Hey, yo, what's up, nigga? Yo, what type of shit was you going in the Yukon, man? Kid right there, he was on some sexy shit. You know, the big rock rings on the pinky finger. You know what I'm saying, man? I'm saying, fuck what you going through. He acting like he can't get it. Word up, yeah, you know it ain't like that. Never that, nigga. Word up, cause niggas be fronting on that next shit, the extras. But I'm trying to put the pressure. Shit, you got that? No, dig it. Let's go see what you about. Yo, dude, come here. Hey, your money. Yo, son, nigga, you're heartless. You ain't heartless. Винаги съм казал, че е супер яко да подкрепяш локалната сцена, локалните магазини, локалните марки, обаче ти момчета от Напълс вече направо са се оляли. Никога не би си купил кецки за 888 лева и 88 стотинки, заклявам се. Не наядахте се, бе. Всичко много супер просторно, старе, беше супер мъничък. Кецки работи, чучар, не си дигай глата, защото ще снимат по телевизора. Не го снимайте няма, защото той е престъпник. Сега ще ви покажа това нещо, което ще бъде галерията сега. Това момче три пъти са го прибирали за хулиганство. Ето тук, ей това нещо, ще бъде галерия, ще бъде супер гигантско. Сега в момента нищо не са изложили. Сега в момента са се изложили. Изобщо нищо не са изложили. Ето така изглежда всичко. Pulls up with chrome dip Bugatti rims. Now I'm thinking it's 3 in the AM. I'm walking here to be him. Drop top 3. Тук ще си има и офис дори. Който знае стария магазин Напълс беше един такъв суперменчък. Сега ще ви разхода офиса. Само да не притесним някой. Никой няма да притесним. Тук ще бъде офиса. Даже ще си сложили бюра. Това е на Endo от DRS шапката. Обаче ме е срам да открадна, иначе спокойно бих я дарил на някой фен на Endo. Между другото, готвим на Endo море от любов, но за това ще си говорим по-нататък. Хората казват, че графити културата и изобщо всякаква хип-хоп културата, тази underground културата, underground обичам тази дума, нямат нищо общо с фешена. Подяволите, ако нямат нищо общо с фешена, заклем се, който продава толкова много капачки за дезодорант, определено има нещо общо с фешена. Ето и дезодоранти тук виждаме. Дезодоранти. Metalize. Сега се връщаме отново в студиото, където там е моят брат-близнак Мухала, който ще продължи предаването от тук нататък и ще ви разкаже нещо повече за Мишо Шамара, който, както съм казал винаги, е мой духовен брат и не знам защо моето другарче Мухала, което в момента е в студиото, не го харесва много, няма значение.
Това беше от мен, другата седмица специално издание с галерията на Напас Heavy Metal за сега и се мятаме отново в студиото на Културистика, където е Мухъл. Аре Мухъл, поемаш тъфетата. Благодарим на колегата Мухлясъл, който в момента е в магазин Напас. Това е пряко включване, пряко предаване на Културистика. Продължаваме естествено с Шамаренко, както предложи по-рано моят колега и двойник Мухляско. Искам да кажа, че от този път аз го уволнявам, не защото си имам двама ко-водещи, т.е. това е английска думичка. Както знаете, аз винаги съм бил много добър в английски. Let's have a party! Нека си направим партия. Alright, всички надясно. Как е дивоти на английски, някой знае ли? Devotion. И така нататък. Аз отново мисля, не забравях какво трябваше да почвам с старите работи, ето забравям какво трябва. Аха. Сега ще видите втората част от интервюто с Шамара, изключително поучителна втора част, в която той разказва колко е тъпа България, колко е тъпа телевизия ММ, колко са тъпи всички, които слушат музика в България и... И всъщност само тия са тъпи. Шамара. Човече, толкова не ми се занимава с тъпоти, да, че музиката тук няма никаква стойност. И само се губя времето с глупост, разбираш, какво искам така. Колкото и да е тъжно, дами и господа, България е най-тъпото място на света. Повярвайте ми, най-мръсното, с най-тъпите хора, най-намусените хора. И задаха ми един въпрос, това на всяка го казвам. И на момчета ходих, блъсках там фитнес американци. Викате, добре, твоята държава бъл къде там, нали? С какво, какво сте дали на света, с кое е известна? И имаш... Това ми кажа, че си казал Христо Стоичков. Не, имаш... Не, имаш те футбол не знаят какво е като спорт по принцип. Тъй, че и това не върви там. Имаш... мисля, че продаваме много наркотици, ама май албанците го правят по-добре. Мисля, че печатаме добри фалшиви еврото, ама май албанците пак го правят по-добре. Тъй, че... А за нещо такова нормално не се сещам просто. Какво става след това? Миш Шамара, нов албум? Да, може би последния, защото вече не искам да занимавам с музика. С какво почваш да се занимаваш? Не. Много ми харесва да си лъскам бастонарата. Да, но това пари няма да изкараш, това не го снимаш. Ще го снимам. Не, мазикам се, брато. Ами те знам, ще видя. Не ми се прави повече музика за хора, които не заслужават, разбираш. В смисъл, кой задавам? Човече, ето какви хора живеят, чао ги служат, представяш се, за какво взема аз тъпоти, разбираш? Няма смисъл, няма... на кой да продава музика? Той да слуша Азис или дето гледа българския топ 100 там, Фок 100? Някакви ма... Не искам, отказвам се. Си го заявяваш съвсем официално, още един албум изкараш и се отказваш от музика. Да, официално заявявам, повече няма да правя музика. Само един албум, само да ги нахраня всички. Професионално. И последния ми албум, заклявам се честно, не искам повече. Сериозно ти казвам, писна ми на хуеб и това ще е последно. Това хип-хоп е световно явление, което няма как да се избегне, човече. Разбираш, просто в Америка лелките слушат хип-хоп, дядовците слушат хип-хоп, малките деца слушат хип-хоп, всички слушат хип-хоп, разбираш? Няма друга музика. Това е световно явление. Това е единственото нещо, което може да направи така, че да няма чалга. И това трябва вие самите да го разберете, ма вие няма как да го разберете, защото тук всеки разбира от хип-хоп, а всеки, който прави хип-хоп, не разбира от хип-хоп, брато. И Спенса ми воли чалга предаване и устата ми записва с зис. Еми да се е п***та майна на всички селени, брато. Ти не можеш си от някакво горно надолу неща и ми се правиш на такова на граждане. Ми няма как, той човек се е селянин, слушал Весна Змиянец като малък, после слушал малко метал, после решил да стане рапун, защото някой искал да го продуцира и после изведнъж се сетил, че Весна Змиянец е много хубаво нещо, върша го към уедините. Еми се п*** майката бе, брато. Не ме е много се тъпи. Окей, мерси. ММОВИ български хип-хоп, това е новината на тази седмица. Хип-хоп е умрял, не ме е за нищо, развиваше. Умрели сте всички. Лошо мириш. Това тук са двамата водещи на Културистика нови. Чакай, това е Мухляско и Кир. Как те? Супер изводи. Не можем да ги видим, нали? Но са такива, но са бели и много малки. Много са бели и малки.
няма значение. Важното е, че видяхте Шамара, така попи мъдростта му, чрез порите му издишахте, т.е. вдишахте неговата мъдрост и сега се надявам, че сте с една идея по-мъдри. Миналия път обещах нещо, че във всяко предаване ще представям... Миналия път ви обещах, че всяко предаване ще представям по една нова група, за която не сте чували или най-вероятно сте чували, но не по телевизора. Защото е готино да подкрепим underground сцената, както и вие подкрепяйте, като ходите на концерти и си купувате билетчета. Много е важно, всички мои приятели от Пловдив и Асеновград купувайте си билетчета от време на време. Сега ще видите една група обаче, която сте чували само в ефира на Културистика. Става въпрос за момчета от Пластик Бо, които са мои много добри приятели от Асеновград. Вижте представянето на Пластик Бо и веднага след това се връщаме в студиото на Културистика, за да ви покажа или т.е. да ви кажа на мъничка изненадка, свързана с днешното представяне на Мишо Шамара в Културистика, а сега Пластик Бо. Миналата седмица, докато си вървях в Студентски град, сме срещнали един супер чалгаджийски тип, тук с едно русо кичурче, с едно кожно якенце от тия многоцветните, с едни бутушки. И просто ме изгледа и нещо не меха, или ме познат, или ме гледал по телевизията и ме познал, или просто не съм му харесал как изглеждам и само погледна такъв типък за какво се бориш, бе. И се разминахме, беше точно като на филм. Аз дълго време се чудих как за какво се боря. И се сещам всъщност за какво се борим всички ние, хората, които гледате Културистика, хората, с които заедно ходим по концерти, с които заедно ходим по графити, фестивали, по разни събития, хип-хоп, джемове и така нататък. Всички ние всъщност сме част от Съпротивата. Това е най-новата рубрика в Културистика, Съпротивата, хората от Съпротивата. Вижте първото издание и
то само ще си обясни за какво точно става въпрос. Благодарим на специално на двамата пичове, които го правят това за мен. Ще ги видите най-накрая на рубриката. А сега хората от съпротивата. Борете се! Шут влизам, с умко ми излиши лиризъм. Маткам целият ти сляп, оптимизъм. Фетишизъм, тези кадри ще те рът, като те бутлива. Пъти с нас, антифешен съпротива. Всяка нощ за тебе плака, ти не знаеш как те чака. Исках да върна дните, но жалко, губех те бавно, малко по малко. Всяка нощ за тебе плака, ти не знаеш как те чака. Исках да върна дните, но жалко. Преди много време в един не много далечен сръбски град се зароди най-тъпата и селска музика с Гъс Котле. Не след дълго група сръбски шпекове тръгнаха да предават сектата по света. Навсякъде отхвърлиха, но в България тя откри своята втора родина. Първо бяха зарибени Видин, Лом и околните села. Мотото на сектата беше «Пийте и се сбийте». След това тя превзе цялата страна с нейното специфично, гадно и дразнещо звучене. Наложи се нов стил на обличане, водещ до импотентност при някои по-заклети фенове. Основна тенденция стана русия кичур и изхвъркналия палец през джапанките. По-модерните носиха и чанти на врата си. Ние, хората от съпротивата, се крием и отчаяно чакаме момента на нашето възмездие. Съпротивата, всички на нож вънка, All Out War, който е слушал тази група. Какъв англичан съм? All Out War. Най-добри англичани. Другото, което винаги съм искал да правя в културистика, е да пускам някакви клипове, които се оказват винаги, че ние или ги нямаме в телевизията, тъй като компаниите, които са в чужбина и са независими, нямат представители в България, или пък тия клипове не било правилно да се излъчват понякога, т.е. през деня. Сега във всяко предаване ще пускам по един клип на някоя група, която най-често нямаме в каталога на телевизията и изобщо не сте и чували в български ефир, защото никоя българска телевизия ги няма тия клипове и няма откъде да ви ги пусне. Тази седмица ще видите Рансит, но преди това ще видите така нещо, което пряко кореспондира с нещата, които чухте днес. Отново сам срещу всички, с микрофона ша! Records. Сега ще ви покажа как се прави бит. Научете се урока. Знам, аз съм най-тъпия рапър, дай нещо ново. Май вече нямаш теми или дар слово. Но нали, пич, ти си най-добрия. Аз теб никога не съм и няма да те бия. Ти си инженерчето на мама. Да взема стена, ема да построиш вилата голяма. Учително много ми е интересно и забавно, защо в най-тъпата телевизия на света точно днес пристигна този клип. Всъщност интервюто е правено преди 2 месеца и аз точно днеска реших да го направя и точно днеска пристига музикалната редакторка и виж какво пристигна. Смятам, че това е супер показателно, но няма никакво значение. Сега ще се насладите на моите мили другарчета Рансит, на които винаги съм искал да гледам клип и както се оказа, 10 години слушам така музика, от 10 години няма кой да го пусне това. Рансит, Fall Back Down, това беше всичко за културистика тази седмица. Това са ко-водещите Плесен и Кир. Ще се видим отново следващата седмица. Heavy Metal Forever, Punk On Ema Умре и всичките други работи там. Anti-Fashion, Yala Bala, Super Fashion станах всички тези неща. Майнтон. Чао. Gonna make it.
You know, it really is amazing. Well, yes, but what if you get out of that group?